България, обичам те от Донка Кацарева. Родината започва от бащиния дом, от ласката на майчините песни, от пушката на дядо, прадядовия хор, от бабините приказки чудесни. Родината е цвете и полет на орле, морето, небосвода, планите, реките, езерата, хайдушките скали, Балкана и жетата в равнините. Родината се слави с златни върхове, те в бъдещето пача не огряват. Гордея се с древни велики родове и българин завинаги остава. България, обичам те синовно, мен гори любороден план. Ще пазя всичко българско достойно и няма никога да те предам.